Добра среща и честита нова 2015 година, уважаеми зрители и приятели! Ще добавя и народното пожелание за много години, защото в него се съдържа огромната енергия на думите и на силната воля за живот, за продължение, за пребъдване. Бъдете здрави и честити и щастливи! Бъдете силни, волеви и успешни! Както всяка година, така и тази среща ще започнем с равносметка на изминалата. Това означава, че в предстоящите 4 броя на нашето предаване, ние ще направим ретроспекция на най-интересните моменти, излъчени в фолклорна трапеза през 2014 година. За днес имаме план да обхванем периода от първото тримесечие на миналата година. Ще ви припомним темите в фолклорна трапеза от началото на 2014. Ще го направим веднага след ето това първо за днес фолклорно изпълнение. Даваме старт на първия новогодишен брой на фолклорна трапеза с хубаво дунавско хоро. Thank you.
Както вече по-рано анонсирах, обединяващата идея между четирите януарски издания на Фолклорна трапеза ще бъдат темите през изминалата година. Започваме с видеоретроспекция на февруарските броеве. През втория месец на миналата година имахме две издания на предаването, в които излъчвахме единствено песни и танци, в които се засяга темата за храната на българина. Сега ще цитирам част от заглавията. Я обядвай, мамо. Турия Янке да повечеряме. Седнал Удо да вечеря. Среща повечеря. Седнал Милю да вечеря. Пенка риба лови. Отишла е Лалка на узи. Баба Винце пила. И още много други. Всички заглавия са от първия февруарски брой на Фолклорна трапеза за 2014 година. Нека си припомним поне едно от тези изпълнения. Сега минаваме към второто февруарско издание на Фолклорна трапеза за 2014 година. В него изпълненията бяха обединени около темата за билките, подправките и някои плодове. Припомням, сяла Янка, ран босилек, къде раснеш невене, ружа, китчице буйна лобода, цонке лечушке червена, стано станке червена ябълко, мята оленче ябълка, черешко чорна вишничко. И още много други. Нека си припомним една от тези песни. Кичице, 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 буйна лобода. Кичице, кичице, буйна лобода. Дай ми нож, дай ми нож, дай ми нож, дай ми нож, да се пробода. Дай ми нож, дай ми нож, да се пробода. Ла-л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 а
И след тази песен нашата видеоретроспекция продължава. Следва припомняне на 3 февруарски брой на Фолклорна трапеза за 2014 година. В него темата беше безопасността на храната. Това включва правила за добиването на храната, нейната подготовка преди готвене, самата термична обработка, замразяване, размразяване, съхраняване и поднасяне. В 4 февруарски брой говорихме за хранителната алергия. Състоянието е известно още и под наименованието хранителна непоносимост. Припомням определението за него. Хранителната алергия и хранителната непоносимост са нежелани хранителни реакции. Външно тези реакции могат да протекат еднакво, но причините, които ги пораждат и съответно тяхното лечение, са напълно различни. Кои възрастови групи страдат най-често от такава алергия? Кои са симптомите? Кои са опасните храни? Какви предпазни мерки трябва да вземем? На всички тези въпроси дадохме отговори именно в рамките на 4-то издание на Фолклорна трапеза през февруари. Сега ще излъчим само много кратък откъс от него, този, в който става дума за хранителната алергия при децата. Децата са с незряла имунна система. Ето защо те имат повишена склонност към развитие на хранителни алергии. Смята се, че това в голяма степен е наследствено. Ако единият родител е алергичен към определен хранителен белтък, то вероятността детето да е с хранителна алергия е голяма. Още по-лошият вариант е, ако и двамата родители са с хранителна алергия. В този случай вероятността детето да е с хранителна алергия нараства значително повече. Най-често от хранителна алергия страдат най-малките – децата до 2 годишна възраст. Това е периодът, когато мълчуганите се захранват и приемат нови храни. По-големите деца и възрастните развиват по-често алергии на дихателната система. С хранителни алергии са близо 8% от децата, докато страдащите възрастни са почти наполовина – около 3-4%.
До тук във фолклорна трапеза ви припомнихме темите от 4-те февруарски издания на предаването ни през 2014. Сега преминаваме към мартенските. Нашата справка показа, че в първото предаване за март сме говорили за постите. Конкретният повод за темата тогава бе началото на Великденския пост, но ние излязахме от тази конкретика, разширихме темата и говорихме по-общо и по-широко за храненето по време на пости. Годишно миряните постят цели 200 дни. Затова се посветихме на тази тема. Опряхме се на историята. Цитирахме различни светци и пророци, говорили за постите. Изброихме и дните за пости. Разяснихме кои са храните, които могат да се консумират по време на пости. Дадохме и определение на постите. Ще ви го припомня. Постите са време за размисъл, за осмисляне на живота, преоценка на свършеното. Време да се покае човек за лошите си постъпки, да постъпи по нов път към възвишеното и към себе си. Те в никакъв случай не са само механично лишаване от определен вид храна или напитки. Зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Старопланински събор Балкан Фолк, будния дух на българската нация, живата памет на българския род. Съборът оглавил всенародното завръщане към фолклора, най-мащабното музикално събитие на Стария континент. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. 19-ти Старопланински събор Балкан Фолк ще се проведе от 7 до 17 май 2015 година в старата столица на България – Велико Търново. Едновременно с събора ще се състои и 6-то издание на българския национален шампионат по фолклор – Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията! Отново ви припомням, скъпи приятели, че от този брой на фолклорна трапеза до 4 януарски брой, ние ще направим ретроспекция на излъчваното във фолклорна трапеза през 2014 година.
Днес нашето внимание е насочено към първото тримесечие. Вече стигнахме до марта и разгледахме първо и второ мартенско предаване. Сега предстои да преминем през трето и четвърто. Двата броя на мартенските издания на Фолклорна трапеза преминаха в кухнята на професионална гимназия по туризъм доктор Васил Берон, Велико Търново. Специално за камерата на Фолклорна трапеза учениците от гимназията приготвиха рецептите. Телешка глава в шкембе, болярска баница, печена тиква с сушени плодове, салата, микс от зелени салати, обвити в прошуто и аранжирани с сусамена решетка. Млечно телешко с ювит в лук на прах и шоколадова торта. От всички тези рецепти избрахме днес да ви припомним две. Първата от тях е с телешка глава в шкембе. Ще ви помоля да се представите най-напред, първо дамата. Здравейте, казвам се Надежда Василева. Аз се казвам Жихан Далов. В кой клас сте? 12-ти клас и двамата. Защо избрахте тази специалност и това училище? Как се случиха нещата при вас? Тази професия се оказа доста развиваща се в момента в България и поради тази причина избрах това. Виждате, уважаеми зрители, моите събеседници и участници в Фолклорна трапеза имат готовност да представят първото ястие в този брой на предаването. Дойде ред да представим и него. Първо, как се нарича? Избрали сме една средновековна рецепта – телешка глава в шкембе. Това е много интересно. Какви продукти включва? Телешка глава, която се сварява, след това ще обясня. Шкембе, телешки гърди, сланина, лук, ароматни корени, целина, моркови, зелен лук, чесън и подправки. Можем да започваме. Вие имате някаква готовност с технологията до този момент. Какво сте подготвили? Сварили сме шкембето и сме направили плънката. Плънката какво включва, да започнем с това? Плънката включва сварената глава. Като начало главата се сварява, се залива със студена вода заедно с шкембето. Когато водата заври, се слага солта. И когато вече продуктите са почти достигнали готовност, прибавяме зеленчуците и свинските гърди. Когато всичко това се охлади, нарязваме телешките гърди и оформяме плънка, овкусяваме я, запълним шкембето и го зашиваме. Много време ли ври телешкото? Чувала съм, че най-трудното за приготвяне месо. Да, от 4 до 5 часа са необходими за тази рецепта. Твоят колега започва работата по пълненето. Какво ще ни разкажеш ти повече за средновековната кухня? В средновековната кухня се е използвало много месо, тъй като хората са се занимавали главно с скотовътство. Аристократите, както знаем, са имали избор за храната си. Бедните хора от населението не са имали, за съжаление, тази възможност и са използвали органите на животните, като черва, шкембе, черен дроб, които поради тази причина са се и наложили в днешната ни кухня. Традиционната българска кухня е в селата е била примитивна, но за разлика от това много вкусна. Използвали са се продукти, които са известни днес, като черен пипер, бахар. Използвали са много млечни продукти, различни видове зеленчуци. Основните зеленчуци тогава са били нахут, леща, грах, листни зеленчуци през пролетта. И месото главно. На какъв етап сме? Сега ще почваме да го зашиваме и се слага да се пече. Добре, нека да видим. Впечатление, че се справяте много добре. Какво ви предлага училището относно не само теоретичното обучение, а и практически? От миналата година сме включени в проект Ученически практики, който предлага много добри възможности за учениците от практическа гледна точка.
Ходим в заведенията, обектите в Велико Търново. Там научаваме много неща в реална обстановка, което наистина ни помага за в бъдеще. В училище също се провеждат практики, които са като част от обучителния процес. Професионалната гимназия по туризъм доктор Васил Берон е подходящо място за всички желаещи да работят в сферата на туризъм с сигурно бъдеще за реализация в тази сфера. Какво изпитваш ти, когато се занимаваш с приготвяне на храна? Сигурно вече имаш и професионален опит. Рутина ли е? Удоволствие ли е? Изкуство ли е? Не, рутина не. Готвените удоволствие ти сам разбираш. Нали, аз съм се посветила на това, защото усещам, че това е моето призвание. Когато готвя, се чувствам удовлетворена. Това е. В рода имате ли други, които се занимават с това? Не, аз съм първата. Как се приемат твоите кулинарни шедьоври по празници, например? Родителите ми са доволни, радват се, че имам ентусиазъм и желание, радват се, че се развивам в тази посока. Винаги има и неуспешни опити, но се приемат с усмивка. Начертава ли си вече бъдещето? За сега, да. Как се виждаш за напред? За начало кандидат, за начало студентка в Варненския университет, а за в бъдеще времето ще покаже. Наближаваме финала като че ли? Да, вече сме готови. Сега поставяме шкембето в тавичка. Надолу с шевът. Трябва много да се внимава. Така, да, за да не се разпилее плънката, но ако сме го зашили добре, това няма опасност. Наливаме бульона от шкембето. Като количество колко? Ами, до половината на тавичката горе-долу. След това препечене, когато намалее, може да се долее, не е проблем. Поставяме и част от ароматичните корени също в бульона. Тук имаме лук. Лук, да. Можем и от другите също. Печем шкембето при 200 градуса за около 2 часа, в зависимост от големината на шкембето и плънката. Необходимо ли е да се обръща по време на печене? Не, няма нужда. А слага ли се фолио? Слага се, не, без фолио, само се пече. Ще изчакаме да стане готово и ще го покажем на нашите зрители. Уважаеми зрители, виждате резултата от труда на нашите участници в фолклорна трапеза. Надя, какво предстои сега? Предстои сервирането. Изпичането премина успешно. Остава да се насладим на ястието. Нека да видим как изглежда нарязана. Вече една солидна порция в чинията, която изглежда прекрасно. Един микс от подправки, меса. Сега? Сега украсяваме по избор. Ние сме подготвили розички от морков и листа от магданоз. Това влиза ли в задълженията на готвача и да оформи порцията? Да, това е едно от задълженията. Между другото, главните готвачи в всички летни заведения си имат строго определени изисквания за оформянето на ястията. Вървят зелени подправки. Да, за контраст. Мисля, че се получи добре. Аз също мисля, че е така. Благодаря ви за това, което показахте пред камерата на фолклорна трапеза. За мен беше удоволствие да работя с вас. Пожелавам ви успешно професионално реализиране. Имате талант, имате амбицията и успех. До нови срещи. Много благодарим. Довиждане. Довиждане. Благодаря. Телешка глава в шкембе. Необходими продукти. Една телешка глава. Едно цяло телешко шкембе. Половин килограм осолена сланина. 1 килограм свински гърди, по-тлъсти. 5-6 моркова към половин килограм.
една глава пащърнак, 1-2 корена хрян, 2-3 глави лук, 0,5 кг листа от цвекло, лобода, лапът или спанак, 1 глава чесън или 1 връзка пресен чесън, 1 връзка пресен лук, черен пипер, дафинов лист, бахар, сол на вкус, оцет, магданоз, листа. Преди тази песен видяхте първата рецепта, заснета от нашия екип в кухнята на Професионална гимназия по туризъм доктор Васил Берон, Велико Търново. Тази рецепта, припомням, бе излъчена от нас в третия брой на фолклорна трапеза през март 2014. Целият брой бе с рецепти от старата българска кухня. Сега е време да преминем към модерната. Отново ще видите рецепта с телешко месо, но сега вече е приготвена по съвсем различен начин. Гледайте внимателно. Първо да се представиш, няколко думи за нашите зрители. На колко години си, откъде си? 19 години. Уча тук, от Търново съм си. И нещо представено много интересно. Много лесна рецепта от гурме менюто. Млечно телешко си убито в прах от тук, поднесено с терин от гъщедроб, пюре от грах и аспержи и беби моркови. Много дълго звучи. Дълго звучи, но е кратко за изпълнение и много лесно. Любопитна съм да видим този процес, за който твърдиш, че е лесен. С какво се започва? Имаме патешки дроб, млечно телешко. Ще започнем от него. Първо ще го вкусим с малко сол, черен пипер и зехтин. Този процес ще видите много разпространен сега в модерната кухня и е много полезен, защото по този начин се запазват ензимите в продуктите и специфичния ми вкус. Слагам малко зехтин. Няма да се вкусява много, само сол, черен пипер и зехтин. Каква предварителна подготовка има ли това месо? Да, предварително съм го обезцепила и почистила. Сега ще го завием и ще го печем на 67 градуса за около час и половина. Пече се на пара и едновременно с това на печене. Така го завиваме. Хубаво. В момента показваме колко порции. Ами това е за 2 порции. Все пак е гурме меню, там се слагат по-малки количества, по-малък грамаж. Ето така. Слагам тавичката и се пече. Докато месото се пече, какво можем да свършим през това време? Следващата стъпка, която е малко по... така трябва да се изчаква. Слагаме патешкия дроб, само да се да го запечатаме, без никаква мазнина, защото се пуска достатъчно. И докато се запечатва, ще нарежем лука на големи парчета, така на четвъртинки. И ще го печем на около 150 градуса, докато настане напълно черен. Трябва да се спече без абсолютно никаква мазнина. Предварително загрята фурна. Виждаме колко мазнинка пуска.
След като лука стане готов, напълно черен, ще го пасирам и ще се получи прах. Този прах ще увием телешкото. Ще изглежда много добре. И така сега печем този лук, докато стане напълно черен. Слагаме го, като го притискаме добре. Този терин от патешкия дроб може да се направи от много други продукти. Може да се сервира с френска багета, с кози сирене и пресни смокини. Сипваме това. Ще колко много мазнинка е пуснало. И сега го притискаме. Може да добавим, трябва да сложим малко тежест отгоре, да се притиснем добре. Така малко водичка. И трябва да пречистим в фризера, докато стегнем напълно. Стена до тук всичко е ясно. Месото се пече, а дроба е в камерата. Какво можем да направим, докато те добият готов вид? През това време може да се направим пред от грах в вряща вода, да го сложим да се сварим, докато чакаме другите неща. Ще има доста време. Христина, вижда се, че грахът е сварен. Какво ще направиш от него? Ами ще направим пюрето вече. Ще го вкусяваш ли по някакъв начин? Само с сол и черен пипер, друго не му трябва. Готово ли е вече? Да, сега ще го минем през цветка, защото има люспички. Целта на тази операция е да остане най-финното от граха. Люспите да останат в цветката. Ставяме го настрани и може да се направим сосчето. Сосът ни е готов, той е братен джус. Само се разтваря в малко топла вода и той се отгъстява от само себе си. През това време да покажем какво се случи с лукът, който се изпече напълно. Блендирахме го и се получи този прах, който ще увим месото. Сега може, докато чакаме да заври водата, да глансираме морковите и аспиржите. Малко зехтин. Те също ще служат за гарнитура? Да. Те ще бъдат за гарнитура. Само да ги направим. Еднаква дължина. Много малко им трябва. И три морковчета. Водата завира. Да, може да сложим. От соса. Две супени лъжици и половина са достатъчни. Готов е за секунди и зеленчуците вече се пържат. Да. Сложим малко ме. Да се глансират и ги дърпаме.
Много любопитни неща видяхме до тук. Изключително интересно приготвяне. Наистина кухня за ценители. Какво следва сега? Ами следва да кажем нашата готова терина. Извадили сме от формичката. Стегнала е много добре. Ще се оформят порциите вече? Да. С едно ринче, така по средата съм. Ще притисним. Сложила съм изума от захар да се разтапя. Какво е тази захар? Тя е специална захар и много, много полезна за диабетиците, защото не съдържа полизахариди, скорбяла и с нея мога да се правят много интересни неща. Сега и какво ще направиш? Ще направя конци от нея, само трябва да постегне малко. Може да срежем вече месото, то ще получило много добре. Ето как се останало вътре, да. Крехко, много хубаво. И го потапяме в нашия прах от лук. Притопляме соса, който се сгъстил много добре. Добре, топъл да се сервира. Да, да. Правим на запитайка. Така. Спорим, че ще направим на книжечка. Вече можеш да направим конците. С две дървени бъркалки. Много лесно става. Вътре в тях може да сложим една ядка орехи, може да и някаква друга. И последно да сложим морковите и аспиращите. За финал малко калунови. Уважаеми зрители, ето виждате как изглежда готовото ястие, което Христина току-що приготви пред нашата камера. Преди да се разделя с нея, ще добавя само, че тя е заела второ място на национално първенство в град Пловдив. Една от младите надежди и гордост за училището тук във Велико Търново. Така се разделяме, Христина, и на теб благодаря за това, което показа. Истински се наслаждавах на работата ти. Ти, докато готвеше, всъщност и твореше. Продължавай така. Беше много приятно. Млечно телешко сювит в лук от прах, поднесено с терин от патешки дроб, пюре от грах, бейби моркови, аспержи и сос демиглас. Необходими продукти за една порция. Млечно телешко бонфиле 200 грама. Патешки дроб 200 грама. Грах 200 грама. Лук 300 грама. Бейби моркови 30 грама. Аспержи 30 грама. Мед 30 грама. Сос демиглас полуфабрикат 30 грама. Кълнове за аранжиране.
Време е да приключваме за днес, приятели. Следващата среща очаквайте след седмица, когато нашата ретроспекция ще продължи. Плануваме да ви припомним най-интересното от априлските, майските и юнските издания на Фолклорна трапеза. За сега от нас, екипа на Фолклорна трапеза. Довиждане!